Добро двойно подаване тук, именно между Хайнц и Тибо Вион. Възможно за ЦСКА. Има ли кой да изпрати топката във вратата? Още веднъж гредата изневерява на армейците. Черно море се обляга сериозно на късмета си в последните няколко минути. Подаването на Тибо Вион, макар и през няколко перипета, в крайна сметка достигна до Дюкенс на зон след недоброто изчистване на Алекс Фернандес.